Здравейте! В предаването за култура и изкуство Рефлексии днес ще ви срещнем с Сабина Йорданова, талантливата българска музикантка. Първо, тя завършва Националното музикално училище Любомир Пипков в София. След това продължава обучението си във Висшето училище за музика във Ваймар, Германия. Специализира в престижни учебни заведения в Германия и Естония. Концертира активно в България и в чужбина. И след докторантурата, която блестящо защити, преподава в Националната музикална академия професор Панчо Владигеров в София. Съвсем накратко скицирах нейната артистична биография, това с което ще заинтригува, вярвам, почитателите на музиката, както и музикантите, малки и големи, е инструментът, на който свири Сабина – фагот. Допреди едва десетилетия на фагот в оркестрите виждахме да свирят предимно мъже, много рядко жени. Днес вече не е така, не е било така и преди няколко века. По времето на барока, например, във Венеция, в прочутата музикална школа към приюта Оспедале де ла Пиета, където преподавал Антонио Вивалди, даровитите момичета учили там, момичета сираци или от бедни семейства, свирели, както си спомня един съвременник, на всякакви инструменти, от най-малките до най-големите, включително и на фагот. Не само в девически оркестър на Вивалди, който изнасил редовно концерти, но и като солистки на оркестъра. Затова свидетелстват концертите за фагот на Вивалди. Но за славната история на фагота като музикален инструмент ще ни разкаже сега Сабина по-подробно. Здравейте и благодаря, че се отзовахте на поканата да ни гостувате и донесахте в студиото своите инструменти. Здравейте, благодаря за поканата. Сабина, като много деца, започнате да свирите първо на пиано, още на 4 години. А как избрахте да свирите на фагот? В музикалното училище се организират от край време много концерти, на които свират различни инструменталисти, от всички групи инструменти. Даже имаше, може би до днес, и прослушвания за тези концерти, се избират най-добрите. И точно когато бях 7-ми клас, имаше много силен клас по фагот, имаше множество много добри фаготисти, те до ден днешен са активни в чужбина. И аз, когато слушах техните изпълнения, си казах, о, какъв прекрасен инструмент, искам и аз да свира на фагот. И така реших да започна първо с фагота като допълнителен инструмент, а в 9-ти клас вече реших, че това ще ми бъде главният специален предмет. Фаготът, вашия глас. Да. Изразител на същността ви. А знам, че от италиански език идва името на този инструмент. Какво точно означава? Ами думата фагото означава сноп от пръчки, завързан заедно. Но интересното за името на фагота е, че той всъщност има много имена. Още по времето, когато е бил Дулциан, всъщност най-ранната форма на фагота, това е този инструмент. В различните държави се нарича по различен начин. Фагото в Италия, басон се е наричал в Франция още тогава, дулциан също в Германия и също и в Италия. И името се отнасяло или към басовия регистър на инструмента басон, или към фагото, към това, че прилича на сноп от пръчки, както се вижда ясно при бароковия фагот и при съвременния също. И най-различни имена има. Аз се спирам на това по-подробно в една статия, която написах за алманаха на Музикалната академия миналата година. И там самата ми беше много интересно да се задълбоча в историята на името на инструмента. А Дулциан сигурно от Долче, нежно. Да, от нежно, защото предишният инструмент, от който произлиза Дулциан на своят шалмая, той има доста пронизителен звук. Много по-малко е възможно да се правят на него някакви динамики, някакви нюанси, докато при Дулциана това вече не е така.
Така ние ще се разговорим относно тези предшественици на днешния фагот. Виждаме, че е доста по-дълъг, обаче се събира в кутия. На колко части се разглобява? На 5, ако броим и есото, най-малкото му част. Така че може да се носи и през рамо. Да. Фаготът има много специфичен тембър. Гласът му е лесно различен в оркестъра, от групата на дърваните духови инструменти. От какво дърво се прави днес? От какви дървета се е правил нявга? Ясно ли е това? Да, още в началото на историята на фагота като такъв, както са започнали да се правят доуциани, това е било в края на 16 век, са се изработвали най-често от клен, както и до ден днешен. А понякога се изработват барокови фаготи от ливански кедър. Има също правени опити от розово дърво да се правят инструменти, но най-често и до ден днешен е като стандарт да се правят фаготите от кленово дърво. Защото дървото е доста леко, а самият инструмент е голям и ако бъде някакъв друг вид дърво, ще бъде твърде тежък, за да може да се свири така комфортно и свободно на него. Така че ако видим клен, да знаем, че от него се произвеждат най-хубавите фаготи. Вие притежавате, свирите, показахте го на един от предшествениците на фагота. Това е така наречения доуциан. Паралелно обаче с доуциана е съществувал и така наречения бароков фагот. Каква е разликата? Бароковия фагот е по-късната форма на инструмента, но е действително вярно, че те са съществували заедно. Например, по времето на Бах в някои градове той е дирижирал, доколкото може да се каже, че е дирижирал, по-скоро водил концерти, на които в някои градовете е имало само музикант, който свири на доуциан и доста от партиите на фагота са били изпълнявани на доуциан. А в други е имало музикант, който свири на много по-новия бароков фагот, там са изпълнявали на бароков фагот. Така че да, те в един момент са съществували паралелно, но като цяло може да говорим за бароков фагот от 1640 година нататък, че е бил изобретен този инструмент. Даже не знаем все още кой точно го е изобретил и по-скоро има доказателство, че това се е случвало едновременно. На различни места се правили експерименти как може доуциана, който е изработен от едно цяло парче дърво, да бъде разделен на 4 части, което вече позволява по-прецизната му обработка, съответно по-стабилната му интонация като инструмент и позволява да се смени и строя на инструмента. Този доуциан е на венециански строй, точно този, който също и по времето на Вивалди се е ползван 440 херца, докато бароковия фагот е на 415 с половин тон по-ниск. А като звук по-различен ли е звука? Да, има разлика между двата инструмента, да. Може би доуциана си е по-нежен или... В известна степен, да, по-скоро е по-нестабилен като интонация. Много неща вече зависят от човека, който свири на него, от стройката, както винаги, но в най-голяма степен на този инструмент. Просто конструкцията му е такава, че свиренето на него може да се каже, че най-голямото предизвикателство. Значи, ако така можем да обобщим в известен смисъл, композиторите не винаги са пишели специално дали за доуциан или фагот. Да. Просто според инструмента, според с който са разполагали да. Концертите на Вивалди, например. Капелите, да. Да, например, концертите на Вивалди, те могат да се изпълняват на доуциан и има теория, че те са писани за музиканти, които са свирили на този инструмент, защото никога не слизат под най-ниската нота на доуциана. Вие сте започнали с така наречения съвременен фагот, нали, който всички го познаваме като инструмент. В Германия ли специализирахте и заобщо започнахте да изучавате свирането на тези старинни фаготи? Да, след като завърших в Ваймар своята магистратура през 2008 година, реших, че искам да продължа нататък с нещо малко по-различно и се записах във Франкфурт при Кристиан Бойзе, много известен един от пионерите, фаготисти, които се занимават с историческа интерпретация с автентични инструменти. И там започнах да
изучавам бароков фагот първо, в последствие класически, романтичен, дулциан, изобщо всички видове фаготи. Трудно ли се свири на старините фаготи? Т.е. по-трудно ли, отколкото на този, който все пак един усъвършенстван и може би облегчен за инструменталиста? Да, инструмент. По-скоро облегчен може да се нарече, да. Определено. Всичко е много по-стабилно. Пак най-голямото предизвикателство изобщо при духовите инструменти, това разбира се, интонацията. При тези инструменти е много по-голямо предизвикателство, колкото при съвременния фагот. При него има много клапи, които помагат за стабилизирането на тона. Защо така, във високия регистър е много по-лесно да се свири, отколкото на тези. Но звукът е различен и аз харесвам всички от тях, разбира се. Няма как да кажа този ми е любим или друг. Просто е различно, е наистина различно и към всеки от тях трябва да се подхожда като към различен инструмент. Функциите на инструмента са много разнообразни. Той не само е част от оркестъра, фаготът свири като солист, също в различни ансамбли, но в старината музика има още една много важна роля. Участва в така нареченото басо континуо. Фаготът по-скоро си е част от фундамента басо континуо, заедно с чембалото, виолончелото, виола да гамба, контрабас.
На коя от разновидностите на фагот е най-лесно да се свири? Или може би да дефинираме кое е по-различното извън механиката или може би начина на произвеждане на звука? Определено на съвременния фагот. Mm-hmm. Много по-лесно е. Защото много по-леко излиза всичко всъщност на него, въпреки че тези инструменти са по-леки и като тегло включително и като простена пръстовка, защото няма толкова много клапи, но всъщност всички тези клапи, колкото и страшни да изглеждат, защото те са много, тези всичките са само за палеца на лявата ръка, те са действително там за удобство. За вас лично практиката да се свири на предшестващите фагот инструменти, какво ви даде? Дали е друг ключ към разбирането на старинната музика, друго изразно средство към интерпретацията и както и музиката, да кажем, на виенските класици? Ами, на първо място, действително друго разбиране ми даде заобщо за стила, за ранно-бароковия, късно-бароковия стил, каква е разликата, защо определени неща се свират по начина, по който, примерно, моите преподаватели са ги искали, когато съм ги свирила със съвременен фагот, но аз не съм разбирала защо. Сега вече разбирам защо, поради различни причини, включително технически, така че да звучи възможно най-добре на тези инструменти. Също така ми даде разбиране за функционирането на самия инструмент фагот, това, което е общо за всички фаготи. И това много ми помага, включително когато преподавам техниката на дишане, например. Това, което важи за съвременния фагот, важи и за останалите инструменти, даже в по-голяма степен, че трябва да има наистина много голям контрол, по-скоро контрол, отколкото количество въздух. Ако продължим с историята на инструмента, по времето на класицизма също, предполагам, се е изменило в това движение към неговото усъвършенстване, както и през романтизма. Кога се фиксира в този съвременен вид, както е днес? Този фагот е немска система. Те са разделили в началото на 20 век на френска и немска система. Като френския фагот много повече прилича на романтичния фагот, който, за съжаление, не мога да покажа в момента. Докато немския фагот е с доста променена система. И може да се каже, че тогава, в началото на 20 век, вече те наистина се разделят инструментите на тези два вида, като за стандарт е прият този фагот с немска система. Когато свирите, било то барокова музика, било то класическа, романтична или съвременна, за предпочитане ли е, виждам, че имате три инструмента, с характерния инструмент за епохата да свирите? Разбира се, но не винаги има възможност, особено когато трябва да свира с други колеги, не винаги останалите инструменти от епохата са налични. Но както и в дисертацията си така обсъждам тезата, че може да се свири в стил, включително на съвременен фагот. Това, че инструментът е съвременен от 20 век, не означава, че всичко трябва да се свири по един и същи начин, така че това не пречи на интерпретацията. Разбира се, звуково има разлика и като строй. Но когато не е възможно да се изпълнят произведенията от различни епохи с инструментите от различни епохи, това не е толкова голям проблем. Thank you.
толкова сте крехка, винаги съм се възхищавала на огромната енергия, с която музицирате. За дамите особено предизвикателство ли е да свирят на фагот? Не, не бих казала. Отново ще се върна към това, че въпросът е, когато се свири на фагот и изобщо на духов инструмент, въпросът е добре да се овладее контролът над въздушната струя, контролът над дишането, няма нужда от огромно количество въздух. Тоест няма женски, няма мъжки инструменти. И по времето на Вивалди е било така. Да. А имате огромен репертуар и като артист, солист, и като камерен музикант, и като оркестрант, вече и като педагог. Субширен репертуар от старината до най-съвременната музика. Какво ви дават тази различни опитности? С какво ви обогатяват? Влияят ли една върху друга? Да, определено влияят една върху друга. Най-вече аз се радвам, че имам възможност сега събраният опит като интерпретатор, включително в камерния ансамбъл, в оркестър, като солист, така да го обобщя и да го предам на моите ученици и студенти. Това е много интересно за мен. Аз съм преподавател съвсем отскоро и е голямо предизвикателство от една страна, от друга страна е голяма радост също, когато видя, че има вече първи много добри резултати. Има ли интерес към фагота днес в България? Имате ли така много студенти, които желаят да свирят на фагот? Желаят ли да изучават старинните инструменти от семейството на фагота? Да, имат интерес към старинните инструменти. Трябва да помислим как е възможно да улесним достъпа им до тях. Иначе аз нямам много голям клас. В момента са само трима души в музикалната академия, но и тримата свират чудесно. Така че съм много щастлива, не мога да се оплача. Разбрах, че вече са и носители на първите си награди под ваше ръководство. Да, съвсем отскоро конкурс. Тази сряда се явиха на академичен конкурс. Всички се представиха чудесно. Съответно всички са наградени. Имате ли си любимци, композитори от различните епохи, да кажем от бароко? Кой е най-любимият ви композитор? Може би Телеман. Телеман. Изключително разнообразни произведения. Наистина за времето си във всички стилове е писал и изключителен композитор за мен. И за щастие във фестивала Изкуството на барока имахме удоволствието да се докоснем до тази непозната музика на Телеман извън известните произведения, които и вие участвахте в изпълнението им. Да, концертът на Ерик Босграф и трио Фило Бароко беше изключителен. Аз съм много щастлива, че имах възможност да присъствам. А самата вие така открили ли сте за себе си някакви неизвестни партитури, произведения, които искате да направите, да представите тук в България? Много малко са познати сред фаготистите ранно бароковите произведения. Даже може да се каже дори късен ренесанс. Има доста солова литература, първият сборник с сонати. Също от това време също е бил за фагот. Това са сонатите на Джованни Антонио Бертоли, който е така доста неизвестен композитор за нас. И се надявам, че това ще се промени. Също има много хубави канцони от композиторът Селма и Салаверде. Това също е нещо, което ще се радвам да въведа като произведение, което се изучават в училище и в академията. И аз самата продължавам да откривам нови композитори, нови произведения. Наистина, по времето на барока са се писали изключително много произведения за фагот. Може би най-много от всички епохи, в които инструментът съществува. Благодаря, Сабина, за това, че бяхте наш гост, че ни запознахте с толкова интересни факти около фагота, един инструмент, на който, вярвам, бихте привлекли и много бъдещи музиканти да свирят. Какво бихте им казали, за да започнат да свирят на фагот? С какво бихте ги привлякли към вашата кауза? С това, че фаготът изобщо не е толкова труден инструмент, колкото изглежда, лесно е да се свири на фагот. И е прекрасно.
Уважаеми зрители, вие бяхте с предаването за изкуство и култура Рефлексии, което се излъчва с помощта на Национален фонд Култура.